Ами, колата си е почти класика, с стилни гуми и боя по поръчка. Боята е избеляла. Но е по поръчка. Избеляла по поръчка. Това е първата ти кола, не очаквам да разбереш. 5 бона! Не давам повече от 4, съжалявам. Хайде, клапе, слизай от колата. Не, нали колите са избирали шофьор? Понякога избират шофьор с стиснат баща. Слизай! Тази тук за 4 бона е красавица. Там има една фиеста и тя има линии. Не искам фиеста с състезателни линии. Тази тук е класически двигател. Миналия ден продадох кола... Боже мой! Какво става? Няма нищо. Добре ли сте? Имам чук, който ще оправи нещата. Ей, мани! Вземете склона проточет по един чук и елате да оправите нещата. Тази ми е любимата. Идва чак от Алабама. Добре, 4000. Вашингтон. Стив. Здравейте, господин министър. Толкова са млади. Те са най-добрите, сър. Национална сигурност ги наема право от училищната скамейка. Хора, това е министърът на отбраната. Не съм подходящо облечен. Госпожи и господа, министърът на отбраната. Моля, седнете. Аз съм Джон Келър. Очевидно се чудите защо сте тук. Ето и фактите. Вчера в 19 часа местно време беше нападната военната ни база в Катар. Доколкото знаем, няма